Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! И днес Балкан Фолк ще бъде с вас, за да направи денят ви по-хубав. Ако имате желание за един по-забавен и по-смислен ден, останете с нас. Ще видите, ще научите повече, ще доловите емоцията на нашите предци. Ще се върнем заедно към корените. Това ще правим днес. Ще се преклоним пред фолклорното изкуство и ще се веселим заедно. Ето с какво и с кого. В първите минути на днешната ни музикална среща ще слушаме фолклорна група Доспат към Народно читалище Иван Вазов, 1926, град Доспат. Песните, с които ще ни зарадват представителите на Родопа планина, са «Виждам те, Севдин познавам» и «Пусти очинки чоранки». След тях ще слушаме група за изворен фолклор Хаджилийка към Народно читалище Хаджи Найден Йованович, 1935, село Юнаците, община Пазарджик. Избраните заглавия от репертуара на състава са «Стамбури дрънка», «Три малки моми» и «Мома Марио». Днес ще отделим необходимото време и за композицията с заглавие «Пиринска китка» в изпълнение на ансамбъл за народни песни и танци Никола Вапцаров към Народно читалище Отец Паисий, 1919, град Сандански. В последните минути на предаването ще припомним четирите песни от класацията «Песен на месец септември». Ясно е вече какво ще гледаме и слушаме днес. Хайде да започнем по реда на обявените изпълнения. Стартираме с песните на едни от верните приятели на Балкан Фолк – фолклорна група Доспат с ръководител Лилко Вълнев.
следващите минути ще продължим с песните на група за изворен фолклор Хаджилийка от пазарджишкото село Юнаците. Ръководител на певиците е уважаваната от нас госпожа Иванка Консулова. Аз нямам нищо против да послушам песните и от репертуара на едни от отличничките в конкурса на музикални празници Еврофолк. Предполагам, че и вие, приятели. Mama Maria, Maria, Mela.
Днес в Балкан Фолк имаме намерение да ви зарадваме с участието на ансамбъл за народни песни и танци Никола Вапцаров от град Сандански. Художествен ръководител на формацията е Гергана Костадинова. Следва да видим Пиринска китка, в която има и музика, и песни, и танци от родния край на изпълнителите. Бъдете готови за едно наистина силно изживяване! Amen.
Е, приятели, стигнахме до момента, в който трябва да си припомним четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно. Oh,
Сега е ваш ред да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Довиждане! До следващия път!